като иде физиономията с този нос на Пиноккио, те с очилца, те с козята вратичка, с ушапки, е той с самозадоволяваш буклук. Живее при баба си, кучето и ми даха на клон на патката. Той ще ме анализира мене. Те е в спънатия буклук, да те е, мога стане от стола си. Поръча на баба си на кучето подарък за Коледа. На котката ни поръча на кумшиите, примерно. А? Те е в нищожество. То на 26-7 години, не го знам на колко е, Льохмана. Само си представям кого облика в казармата е те с военната униформа, как ще припиква и ще приплаква, не мога да се представя камо ли да пази България. Хиро Брейка. Ние от Темелко Медиа Груп, както и нашия лидер, работодател и идол Темелко Георгиев, тотално осъждаме комунистът, пропагандираш също ГЕРБ, коронавируса и младото поколение. В момента се води война между Киро и ютюберът Нуб Кливър и ние изразяваме подкрепата си за Митко. Ако има човек, който подкрепя Брейка, нека изгледа видеото до края и ще разбереш този човек е. Ако някой ден ГДБОП го пусне след национално издирване, какво ще е описанието за него според вас? Човекът очевидно не владее чужди езици, не е културен, съмнително е да има висше образование или 8 клас, плешив, с бръчки, сериозен пушач, говорещ с противен диалект и може би, че е опасно агресивен. Тези неща ни ги разказва свидетел на много от простотиите на Брейка в Търново. Естествено, момчето желае анонимност, защото слуховете за жертвите на Киро в Търново не са малко. Чуйте част от показанията му. Киро е много див, честно. Присъствал съм на негови вечеринки, които продължават до 2-3 през нощта. Мощна чалга, викове, танци, барбекю. И това в малките часове на нощта под балконите на хората. В Търново сме вдигнали ръце от него. Не смеем да размахнем и пръст срещу него, заради репутацията на безскрупулен партизанин. Опитвал съм се да се свържа с много медии, може би има политически чадъри, за това никоя не ме е отразявала, така че вие сте последната ми надежда. Честно казано, мен ме побиха тръпки от тези показания. Естествено, няма как да знаем дали Киро нарушава обществения ред наистина, но категорично прилича на такъв тип човек. Не харесва легитимното правителство на ГЕРБ, което разкрива, че като цяло той не харесва правилата. Не вярва, че има коронавирус, което разкрива, че не може да чете, понеже това е топ темата на всяка медия. Е как очаквате този човек да е прочел законите и да знае, че след 22 часа не може да се вдига шум? Сега ще ви прочетем и мнението на вождани Темелко Георгиев относно Велико Търновеца. Какво мисля за Киро Брейка ли? Един аугустоп и ночет му трябва. Да си комунист е престъпление, а той даже се гордее с това и убеждава наивниците, че по Байтошево време било по-хубаво от бате Бойково време, което гарантирам, че не е вярно. Бойко за 10 години направи повече от цялото управление на Тошо. Съвсем възможно е и някоя комунистическа партия да го спонсорира, но българския народ не е глупав и през март отново ще избере ГЕРБ. Вярвам в това. Като цяло Киро е един невежец, който дрънка страшно много глупости. Единственото, което може да научиш от него, е как да псуваш като каруцар, нищо друго. Всъщност, той е известен заради простотията си, така че не може да очакваме друго. Ами, абонирайте се, харесайте, споделяйте и това е всичко. Повече време да отделяме за Киро няма смисъл, така че ще се видим в новото видео.